стотинки, Павеле. Павеле, дай някой лев. Чуле? Снимай повече. Така енергично. Що спра... тя спря да танцува, бе. Стартираме музиката. Тя спря да танцува, какво ми говориш? Знаете музика, то така не е. Дай сега пари да почнем да даваме. Ей! Павеле, бягай, снимам. Давай начална стойка. Снимай. Кажи да по-енергично. Оле.